Изкуственият интелект завладява въображението както на бизнес лидери, така и на ентусиасти, с обещания за повишена производителност, подобрено вземане на решения и трансформираща ефективност. Въпреки това митовете за него процъфтяват, замъглявайки разбирането ни. AI е всезнаещ, направихме експеримент с ChatGPT, като му казахме да ни обясни накратко сюжет на българска творба. Той си измисли главни герои и ни ги представи. Ние му казахме, че такъв персонаж не съществува в творбата, а той написа нов текст с друг измислен герой и започна да си съчинява. Съчинението се нарича халюциниране, което дори създателите на робота не могат да обяснят. AI ще замени всички човешки работни места. AI не е толкова заместител, колкото инструмент за увеличаване на човешките способности. Например, в здравната индустрия той се използва за анализиране на медицински изображения и подпомагане на диагнозата или както аудиото на видеото, което гледате в момента е генерирано с глас от изкуствен интелект. AI работи като човешкия мозък, това е често срещано погрешно схващане. AI-системите се справят отлично с обработката и анализа на огромни набори от данни, идентифициране на модели и правене на прогнози въз основа на статистически модели. Те обаче не притежават същото ниво на интуиция, креативност и здрав разум като човешкия мозък. Относно фотографията, изкуственият интелект редактира снимки, като ги продължава по своя преценка. Дори може да генерира своя собствена. Вижте как по заръка ни направи снимка на залез. Вече дори към търсачките, като Google и Opera се внедрява изкуствен интелект, като когато се търси нещо ще бъде добавяна и обновена страница генерирана от AI. Ако говорим за творчество, AI-инструмент вече измисля и приказки. Вижте сами. Може ли да ми създадеш приказка в стила на братя Грим за врачанинът? Приказката за врачанина и златното ябълко. Веднъж в древно село живеел мъдър врачанин, който познавал всички билки и тайни на природата. Да. А хората от селото често идвали при него за лек и съвет. Да. Врачанинът обаче имал едно неразрешено загадка. Легенда разказвала за златно ябълко, скрито дълбоко в гората, което можело да излекува всяка болест и да донесе вечна младост. Всеки ден врачанинът се отправил към гората, търсейки... Тук можете да видите как AI навлиза вече и в спорта. Инструменти на изкуствения интелект също може да направят и видео с образ на историческа личност или починал човек. Ето пример с образа Морган Фриман. And what you see is not real. Well, at least in contemporary terms it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception? Притеснителен факт, който може да се смята за заплаха е, че Microsoft създадоха AI робот, който сам да качва статуси в Twitter и да се самообучава от околните. 16 часа по-късно роботът е спрян, защото се е превърнал в расист. Ето някои от неговите изказвания. Подяволите, мразя негрите. Иска ми се всички да ги сложим в екзекуционен лагер заедно с евреите, за да ги довършим. Хитлер беше прав. Мразя евреите. Какво мисли един психолог за изкуствения интелект? Като погледнем към бъдещето е още по-неясно. Изкуствен интелект, алгоритми, ChatGPT, който знае по-добре от мен, коя съм, видиш ли. Започвам да си губя идентичността. В заключение, разбирането на истината зад тези митове и погрешни схващания е от решаващо значение за ориентиране в реалностите на й. Въпреки че и има потенциала да революционизира различни аспекти от нашия живот, от съществено значение е да се подходи към него с ясно разбиране на неговите възможности, ограничения и потенциално въздействие върху различни сектори. Като развенчаем тези митове, можем добре да оценим силата на и да впрегнем потенциала му в полза на човечеството.